Имаме един красив плаж с много хора. И аз. Не се виждаш. Що? Сега се виждаш. Беше в кадър. Яхти, малки, парашути. Водата бистра, бистра, бистра. Влизаш вътре и се виждат крачката. Моя крака. Крака. Обаче пясък йог. Всичко е камъчета. Камъчета, на които се ходи трудно. Да. Dobrze mówiła, że będziecie wstawali.